Защото тази седмица се навършиха 9 години, откакто космически обект разтърси Челябинската област в Руската федерация. Ето в момента това е компютърна симулация, как е пристигнал обекта. Това са оригиналните автентични кадри от случая. Около 9 часа и 15 минути местно време жителите на Челябинск забелязват ето този ярко светещ обект небето. То оставя отчетлива димна следа. След това ето и димната следа, следва взрив и огромна ударна вълна връхлита Челябинск. Тя всъщност причинява значителни материални щети, а над 1000 души са пострадали от тях. Отломки от космическото тяло са намерени върху замръзнало езеро близо до Челябинск, което всъщност частица от него аз държа в ръцете си. Боби, и сега точно ме притесни какво ще извадиш от джоба си. Ето това е частица от челябински метеорит. Моля те, покажи го на зрителите. Къде е най-истинска? Добре, да задържим. Мисля, че да. Ето това е частица от челябинския метеорит. Тя ми беше подарена от българския ловец на метеорити Георги Пенев, за когото сме ви разказвали в BTV репортерите. Анализът показва, че това е от типа хондрити, т.е. каменни метеорити. Всичко това, което видяхме, го държа в ръцете си. Да. И то не само, че това, което виждаш, е частица, която държиш в ръцете си, това е частица от Слънчевата система. Това е нещо, което се е появило преди няколко милиарда години, преди, може би, нашата планета да съществува, защото тези метеорити идват от астероидния пояс, който се намира между орбитите на планетите Марс и Венера. Там има едно огромно количество астероиди, които се предполага, че всъщност са останки от една разрушена планета. В миналото, може би, преди много милиони, милиарди години, там е имало планета между Марс и Юпитер. Така че, мисля, че си заслужава. Още веднъж нека да го видим. Това е автентичен метеорит. И ценителите разменят ли ги срещу много пари? Ами, колкото по-големи са, толкова по-скъпи са. Този също да не знам дали ти го връщам или да отивам в магазина за краставици с него. Това ще уточним след прогнозата за времето, която следва сега. Аз ще го взема с мен през това време. Пазете го, отговорно пазене.